Здравейте хора, аз съм Spotting Train BG и добре дошли в поредния клип от поредицата парни локомотиви из България. Днес ще снимаме, аз ще снимам локомотива 0123, не този, който е зад мен, 4705, извинявайте се. Той е оттатък до пероните. Тъй като ЖП свят нямаше възможността да дойде, съм сам. Това е велико. Той се върна. Ти знаеш, че той се върна след забрана. Видим как закача. Иван Сантов. Сега ще ви кажа малка част от информацията за локомотива. Той е произведен през 1935 година от завода Winterthur в Швейцария. При реставрацията му мисля, през 2015 година беше, не съм много сигурен. Той отива с 0122 в завода. Швейцарците, като реставрират двата локомотива, не ни връщат 0122, а ни връщат само 0123. Сега, пак се извинявам, ако не ме слушате, ще ви обясня за табелките. Обясняваме в първия клип с жп на 555 град Стара Загора, но сега и тук ще го обясня. София означава къде е доумуван локомотива, т.е. къде е разписано да се използва локомотива. 01, ето тук това 01, голямото, означава серията локомотива и ето е 01. 23 означава 23 локомотив. Б, предполагам, че означава бърз влак. Това едно означава, че има едно носещо колело пред парата кутия. 4 означава, че има 4 свързани колоси. Ето. И едно, което е последното, означава, че има едно носещо колело под кабината. А 17 означава между релси. Извинявам се пак, че ако не ме слушате, но вижте само размера на дефлектора. Като започнем от тук, ето до тук. Това е горе-долу 1,40 м, 1,50 м, не мога да преценя с точност. Ето това там в далечината, ето това там, мисля, е влака от Благоевград, не съм много сигурен. Но това вече е отделна тема.
И хора, надявам се клипа ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате и да го лайкнете. Естествено, клипът е специално за ЖП Свят, защото той не успя да дойде да снима с мен.